Живеем във времена, в които онлайн търговията е на много високо ниво. Хората поръчват всякакви неща от интернет. Или за тези хора, които не са поръчвали, правят планове за поръчки от интернет. Но понякога поръчките от интернет могат да бъдат не само опасни, но и плашещи. Днес в този видеоклип ще ви представя хора, които са поръчали от Darknet мистериозни кутии. Кутии, в които те даже не са знаели какво има. И моля хората, които имат слаби нерви и слаби сърца, този видеоклип да го спрат тук. Понеже видеоклипа не е страшен, но е стряскащ. Направете си кафе, чай или каквото пиете и се облегнете много внимателно, защото този видеоклип ще е много интересен. Но все пак, ако си казвате, аз съм безстрашен, аз ще успея да го изгледам, искам да ви споделя, че на края на видеоклипа имам подарък за всички, които са успели. Приятно гледане! В последно време се покачи интереса към Dark Web. Това е тъмната страна на интернет, базиран на основната интернет мрежа. Можете да влезете в него само с помощта на специални програми и вашето присъствие там е напълно анонимно. Основната отличителна черта на Dark Web е, че повечето сайтове продават неща нелегално или незаконно. Ако в обикновеният интернет дадена стока е забранена, то в Darknet не е. За определена сума вие може да поръчате колет с неизвестно съдържание. Това по някакъв начин стана забавление за влогарите. Днес ще ви покажа 10 необичайни пратки, поръчвани от Dark Web. Алекс Майер. Много зрители го знаят като обикновен влогър в YouTube. Той се прочу и получи много гледания в YouTube със своите унбоксове на кутии от Dark Web. В видеото Алекс слага ръкавици, което е много дълновидно от негова страна, защото не се знае какво го очаква там. Той намира писмо с философска поговорка. Скъпи приятел, животът е тайна. Много мръсна тайна. Никога не знаеш какво докосваш или какво оставяш. А под написания текст има начертани символи, които той не разбира какво означава. Но това не е всичко. Намира компакт диск с странен MP3 запис, бял прах и флашка с лепенка, биологическо опасно и женски парфюм. Страшните находки не са успели да го откажат. Сега той постоянно поръчва от сайтовете пратки от Dark Web с неизвестно съдържание. Този канадски влогър е поръчал две пратки, за да ги сравни. Едната от които струва $100, а другата струва $10 000. За да не му бъде толкова страшно, той е попитал своя приятел да бъде оператор и всичко се е снимало през деня. Впечатляващ влогър, но много се плаши. Огромна глава на кукла с свастика на челото. След това изважда регистрационен номер на автомобил от Вирджиния. Огромна камера с касетка. Чук, увит в плат, описание и снимка в рамка. Изглежда все едно става въпрос за някакво престъпление. И всичко това е за $10 000. А само вижте какво е имало в пратката за $100. Само един пистолет, а в Канада е забранено да се носи пистолет. Влогърът не е бренд. Той се подготвя за отваряне на колета без изобщо да се притеснява, без да спазва никакви мерки за безопасност. За щастие, човекът, който е изпратил пратката, се е погрижил за него и е сложил респиратор и очила в кутията. И изведнъж започва да трепери. Определено го е страх от нещо. Май няма късмет с тази кутия. Това е било първото му запознанство с Darknet. Нека да видим какво има в кутията. На първо място часовник, след това кутия, от която идва ужасен мирис, но можем да предположим, че са някакви органи. След това в дъното на колета той открива човешки крак. Слава богу, тя се оказа от пластмаса. Това видео може да е добре измислена и планирана постановка. Находките в кутията на Али наистина се считат за опасни. Това е спринцовка. За какво са използвали? Тайна. Между другото, Али без да иска се е обол с иглата, тъй като тя е била на дъното на колета, прикрита и незабележима. Също така в кутията намира странни химически вещества и странни косми. Али се плаши и споделя, че ще отиде в полицията с тези находки, когато изведнъж му прилушава. Той е вдишал от изпаренията, които са от неизвестно вещество, след това вика медицинска помощ, а след това той не разпространява развитието на тази история. В това видео влогърът не намира никакви химически вещества или някакви органи, но колета е подозрителен и страшен. Хил решава да провери мита за Dark Web и си поръчва колет, при което му идва плюшно мече. Но внимавайте, мечето се оказва голяма матрьошка. От мечето се появява маймуна, от маймуната се появява заек, а от заека наркотични вещества, които влогърът е предпочел да скрие с цензура. Но тази поръчка не е била единствена. Вторият колет също се е оказал страшен. Там той е намерил кукла Вудо, куп продукти, които са били нарисувани с маркер, кукли без очи, ръце, крака и детски книжки. Повече влогърът не е поръчал нищо от Dark Web и е закопал всичко поръчано от него на задния двор.
Кубан Гей също е искал да почувства това чувство и е направил поръчка от Dark Web. В колета той е намерил много неща, които не са се пасвали между себе си. Вижте сами. Белезници, старо музикално ковчеже, карти Торо, диск с преспивни песни, стар плеер с слушалки. Сега ще настръкнете. В диска е записан гласът на жена, която повтаря само една и съща фраза, от която на влогъра му става лошо. Да ви кажа честно, и на мен също. В коментарите по този видеоклип са предложили, че фразата означава "сега ти си проклет". А този пич, който се казва Арън, е спестил $100 и е решил да експериментира с покупка на колет от Dark Web. Както разбирате, той е поръчал колет от неизвестен продавач с неизвестно съдържание. Съдържанието наподобява по-скоро подготовка за престъпление. Скотч, патрон, гумени ръкавици, част от бормашина и фотоапарат. Между другото, когато е включил фотоапарата, е намерил странен видеофайл, където е заснета жена. Надявам се, че всичко е наред с нея. Както вече разбрахте, да намерите лист с някаква философска фраза или фотоапарат с странни видеоклипове е обичайно дело за тези хора, които устройват анбоксинги. Така е мислил и нашият следващ герой. Едно по едно той изважда предметите от колета: камера, мръсна ножица, ръкавици, бутилка с неизвестно съдържание, след което той намира малко ковчеже. Но отваряйки го, влогърът първо не разбира какво е открил и след това той показва на зрителите съдържанието. Става ясно, че това са човешки зъби. Понякога поръчването от Darknet е добър начин да се забавлявате, но ви препоръчвам да не го правите. Тези момчета също са поръчали колет от Darknet. Колетът е бил много добре прикрит, което ги е довело на мисълта за престъпление, което не е извършено. Кръвта върху роклята не е истинска, това е ясно, всеки може да го прецени, но най-интересното е как стъпка по стъпка се появяват странни находки. Нож, токчета, въже, а след това и фалшиви снимки от престъпление. Също както и предходните случаи, те повече не са поръчвали от Darknet. В тази пратка от тъмната мрежа влогърът намира няколко наброй кутии, въпреки факта, че те изобразяват символите на сатаната. Човекът изобщо не изглежда оплашен, но е много странно, че получава подобна пратка. Но на дъното има плик и в него има поздравителна картичка. Но изобщо не изглежда страшно пожелание. Напротив, доста сладък, трогателен текст. В картичката е написано да се наследи на спомените от живота си. Но в поздравителната картичка има нещо затворено. И наистина това е ужасно. Има снимка на самият влогър, който някой го е снимал в неговата собствена къща. Това означава, че той е под наблюдение. Изглежда, че никой не е бил в къщата му и най-вероятно той все още е някъде наблизо. Влогърът е сериозно оплашен. Той не е забелязал присъствието на никого. Въпреки това, определено има някой в къщата, защото в противен случай тази снимка не би могла да се появи. Кой е този? Маниак? Сериен убиец? Или може би не е човек? Отвъдно създание? Може би самият дявол? В края на краищата обърнатите пентаграми не са поставени на празно. Има и други символи на сатаната, които са изобразени върху кутиите. Но не изглежда, че влогърът е много изплашен от това, въпреки че е зловещо да осъзнаеш, че някой те следи. В една от пратките е дошъл цял съндък, но наистина на влогърът не му е било лесно да отвори съндъка. Той е бил заключен със специален код. Влогърът по всякакъв възможен начин се е опитвал да отвори съндъка и след много опити, за щастие, той успява. Човекът е в отлично настроение и изглежда, че всичко това е просто едно забавление за него. Той дори си завързва очите, за да има по-голяма интрига. Най-вероятно е решил да определи какво има вътре в съндъка с затворени очи. Той осъзнава, че в съндъка има кукла, направена от части от чорапи. Но защо тази кукла няма очи, уста, нос, ръцете и са пришити към очите? И сякаш плаче. За какво се шият такива странни кукли? Тогава човекът намира друга кукла, която освен че е същата като предходната, има и счупени крака. Защо? Никога не съм виждал нещо подобно. Моля тези хора, които знаят какво означава това, нека да споделят долу в коментарите. Какво означава ръце пришити към очите?
И за да подчертая опасността от получаване на такива пратки, ще ви покажа още едно видео. Влогър отваря колета и намира нож. И много странно видео, на което се случва нещо като религиозен обред. Момчето разказва, че на следващия ден е дошло полиция до неговата къща, за да разузнаят повече за този колет. Ако не искате да имате проблеми с законите, не си струва да рискувате. Кой знае, може би ще получите стари неща, а възможно е да получите и много страшни и опасни неща, които ще помните цял живот. И това беше всичко. Надявам се, не сте се изплашили много. Аз бях Айхани и Фая. Както и обещах в началото на клипа, подаръкът. Подаръкът е моята първа електронна книга "Как да станете популярни във Facebook". За да я получите, един лайк на този видеоклип, долу в коментарите напишете "Аз искам тази книга" и вашият имейл и се абонирайте за моят канал с камбанка. И съвсем скоро очаквайте много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели, и до скоро!